Bulgaria in 3 words. Beautiful, difficult and variation. Красива, плодородна и неработлива. Много хора ги мързи да работят. Красива, неопозната все още, загадъчна. Описва въображение и мечти. Красна, красива, най-красивата. Всичко, от което имам нужда, е около мен. Събуждам се с усмивка на лице, протягам се, така се чувствам добре до теб. Невинно, но мигаш ми със сънливи очи. Прогнозата не знам за този ден, но няма да е обикновен. Толкова малко неща трябват да сме щастливи сега с теб. Заедно под открито небе, като филм е всеки момент. Но защо са ни много... Какво ви задържа тук? Детето ми и семейството. Ако нямаш мечти. Хората са добри. Нека да бъдем още по-добри. I'm coming from Belgium. I like Bulgaria very much because of its beautiful nature. Това, че съм тук роден, най-вече. Пясъка ни пари под краката. Тук е моето родно място. Приятелите, приятелката ми, родителите, роднините. Толкова съм се свикнал с тях, че каквото и да ми предлагат да отида в чужбина, съм ходил много, но не мога да остана там. Харесва ми да се върна тук и да пробвам да направя някакво нещо, отколкото да отида там и да се мъча по различен начин. Заедно под открито небе, като филм е всеки момент. Но защо са ни много пари, да ги трупаме само тъжи. Все едно е, ако нямаш мечти. Държаме единствено на това, че имам някаква надежда, че се оправят нещата. Главно историята, главно сантиментална стойност, която имам от моето детство. И купуваш вещи без да ти трябва дори. Харесва ми тук. Това, че не мога да отида другаде. Ако има възможност, бих дошъл. Не седа, защото трябва да седа. Но съм си българин, така че се връщам. Винаги. Открито небе, като филм е всеки момент. Но защо са много пари? Любима песен? Емил Димитров, ако имах чук. Ако имах чук. На всички я препоръчвам, много хубава песен. Може ли да запееш? Чакай малко. Ако имах чук, на лошите неща. Сте за малък чук. Имаше... и всички лоши хора. Се чукаше биби. Да станат по-добри. Да стане по-добър света или нещо такова.